Здравейте, казвам се Полина Друмева. Хипнотерапевт съм и днес бих искала да си поговорим малко за това какво е хипнозата, какво е хипнотерапията и тяхното място в нашия живот. Хипнозата е помогнала на много хора да преодолеят трудностите си и може да помогне и на вас с вашата заявка. Хипнозата може да помогне за повишаване на мотивация, концентрация, бизнес умения и слабостите за справяне с стреса. Може да подобри взаимоотношенията, спортното представяне и публичното говорене. Хипнозата е много ползотворна при тревожности, паникатаки, зависимости, а, различни вредни навици, които се получават. Може да подобри паметта, сексуалните способности, креативността и упоритостта. Всъщност няма нещо, с което хипнозата не може да работи. И това го виждам всеки ден в кабинета си. Нейната ефективност и бързина е изключителна. От този вау ефект могат да се похвалят много хора. И затова хипнозата става все по-разпространена в нашето ежедневие. Но всъщност какво представлява тя? Тя представлява едно състояние на транс. А ние ежедневно изпадаме в такива състояния на транс, тъй като имаме едно малко ядро в нашия мозък, който отговаря за тия моменти, в които тялото просто се почива и се рестартира. Точно така, тялото се рестартира. В хипноза нашето тяло започва да функционира перфектно. Балансират се абсолютно всички процеси. Дишането става равномерно и бавно. Пулсът също се урегулира. Регулират се дори и мислите, които много често се блъскат в нашите глави. Правят се в зависимост от заявката на клиента дадени внушения. Понякога могат да бъдат и негативни, за съжаление, но негативни внушения се правят единствено и само когато се работи с зависимостите, с алкохолна зависимост, цигарена зависимост или хазартна такава. Продължителността на всеки сеанс е около 40-50 минути максимум, като съответно броя от сесиите също е според самия клиент. Какво искам да кажа с това? Когато започва една консултация, аз или съответно някой мой колега влиза със своите 50%. Това са знанията и начина на водене на самия процес. Но вие също трябва да направите тази крачка. Т.е. заявката трябва да е ваша и съответно да сте готови да пуснете тази зависимост, да пуснете тази вторична печалба, която получавате от този процес. Обикновено от 3 до 5 сесии са достатъчни за преодоляването на даден проблем. Хипнотерапията. Какво представлява хипнотерапията и защо е важна тя? Хипнотерапията буквално са внушенията, които се правят. Изменят се модели, на които ние сме свикнали да се подчиняваме. Модели, които са изградени в първите години на нашия живот. Тогава едно дете, знаете, че просто попива като гъба. Тоест, то наблюдава и имитира без да се замисля дали това е добро или лошо, защото той няма преценка за това. Ние учим децата си, а и родителите са учили нас, кое е добро, кое е лошо. Едва след 9-10 годишна възраст детето започва да разграничава. Тогава започва и неговия съзнателен, да се развива неговото съзнание. Доказано е, че единствено 10-15% са нашето съзнание, а другите 85% са нашето подсъзнание. Или това са действително моделите, които се изграждат в първите 8 или 9 години от нашия живот. Така, хипнотерапията е един вълшебен свят. Свят, в който ежедневно се потапят много хора и свят, в който могат да се решат всякакви проблеми. Едни от най-често срещаните въпроси, които ми се задават, е дали човек може да остане завинаги хипнотизиран. Това няма как да стане, тъй като дори гласът на самия хипнотизатор да спре, тогава човек минава в един естествен сън. Сън, от който се буди бодър, енергичен и с красиви мисли.
Много от моите колеги в Русия дори имат отделна стая, в която извършват хипнотерапевтичните консултации с цел след това да оставят самия клиент а, да спи, да се събуди сам от самата хипноза. Друг въпрос, който много често ми се задава, е дали могат да се направят някакви отрицателни внушения, т.е. да накараме клиента да прави неща против волята му. Това няма как да стане, тъй като критичността по време на хипнотичния сеанс е винаги на лице. Какво искам да кажа с това? Че по всяко едно време вие може да прекъснете сеанса, а, може да станете и да кажете какви глупости ми приказваш. Ам, Тоест няма как да накараш човек да направи нещо против волята си. Трети страх, който много често се появява при клиентите, които трябва да се подложат на хипнотерапевтичен сеанс, е какво би станало, ако, ако времето, ако времето, в което си под хипноза, започнеш да говориш или да споделиш неща, които не искаш, това няма как да стане, освен ако преди това не сте се разбрали с хипнотерапевта ти да споделиш тази информация. Тоест, човек, докато е в хипноза, е в напълно неподвижно състояние и не говори. Така че хипнозата не е страшна, хипнозата е лековита и веднъж месечно правя групови хипнози, които са също толкова ефикасни, колкото и индивидуалните такива. Аз ви предлагам да се запишете на някой от тях и да усетите какво е да си в този невероятен, вълшебен, магичен свят, където всичко е възможно. Надявам се, че успях да отговоря на всички въпроси, но ако все пак имате други възникнали такива, моля пишете под това видео или се свържете с мен. Желая ви прекрасен ден!